Здравейте, приятели! Отново благодарение на Claire's, корейска марка, която създава веган продукти за чувствителна кожа, днес ще ви разкажа за най-новия им продукт Soft Airy UV Essence, ежедневен лосион за предпазване от слънчеви лъчи. SPF кремовете са изключително важни за вашата кожа всеки път, когато напускате дома си. Над 90% от застаряването на кожата се дължи точно на UV лъчите на слънцето. Затова е много важно да се използват продукти, съдържащи SPF не само през лятото, но и през останалите сезони. Този SPF в вашите фондютени или BB кремове не е достатъчен. Днес искам да ви запозная точно с продукт, който съдържа SPF 50+, и който е достатъчно да бъде нанесен само веднъж през деня, за да предпази кожата ви. Защото всичко с SPF 30 или по-малък фактор трябва да се нанася повече от веднъж през деня, а когато сме с грим, това не е особено удобно. Soft Airy UV Essence Everyday Sun Protector е продукт, който е лек, водоустойчив и веган. Заглаждащ и хидратиращ, е специално създаден за хора с чувствителна кожа. А меката текстура го прави идеален дори като основа за вашия грим. Бонусите, които този слънцезащитен лосион носи, са: първо и очевидно, защита от слънцето. Предотвратява появата на линии и бръчици по лицето и подобрява неравномерния цвят на кожата. Основните съставки, които не само предпазват кожата, но и я запазват нежна, увлажнена и освежена, са: масло от морски зърна стец, токоферол или витамин Е, наричан още витаминът на младостта, пантенол и ниацин или витамин B3. Сравнително дебел слой от продукта се разнася върху кожата 15 минути преди излагането й на слънчева светлина. Може да се използва както върху лицето, просто като защитен лосион или под вашият грим, така и върху цялото тяло. Моите лични наблюдения след използването му бяха, че прави кожата гладка и мека, наистина доказва, че е подходящ за основа на грим. Оставя хидратирана без онзи мазен филм, който ме кара да изглеждам така, все едно съм изляла цяла кова олио върху лицето си. Миризмата му определям като на чубрица, но в никакъв случай силна или дълготрайна. Е, приятели, това беше всичко от мен. Благодаря на Claire's за възможността да ви представя техния нов продукт днес. Долу в описанието ще оставя линк, от който можете да разгледате техния нов продукт и да се запознаете още повече с него. Благодаря ви, че гледахте. Довиждане и до следващия път!